колко сладко е при мама и при тато. Те за нас се много трудят. Те за нас се рано будят. Щом очите си отворим, с кого ще заговорим? С нашата мама, кротка, мила, с зората подранила. Тихо татко да събуди, да отиде да се труди, да печели и надави дрехи и обувки здрави, и тетрадки и писалки за дечицата си малки. Колко мило, колко сладко е при мама и при татко.